Максим Рангелов, ученик од 6 клас в Българската паралелка во основното училиште Христо Ботев Цари Брод, получи втора награда за стихотворение в конкурса на Българската детска интернет телевизија Аз мога, аз знам. Става дума за третија меѓународен конкурс за литература, рисунка и фотографија на тема Златна есен, в којто младиот ни сегражданин се јави самичък. Този конкурс намерих од интернет. Това на мен не е пръв път да участвам в международни конкурси. Това е конкурсът, който е разписан от детската интернет ТВ Аз мога, аз знам, които са сърадници с Ия Бач. Просто много се радвам с тази награда. Конкурсът бе международен и всякой от участниците можеше да се опита каквото е най-добър да за това пише или работи, или снимува. Аз участвах в поезията и темата беше Златна есен. И аз съм написал поезията в категорията от 12 до 16 години. Церемонијата по награждаването, којато бе излъчена на живо в интернет телевизија Аз мога, аз знам, се проведе в Националниот дворец на децата в Софија. Наградата на Максим бе връчена от Рајна Манджукова, изпълнителен директор на Изпълнителна агенция за българите в чужбина. Имаше различни деца от цял свят, понеже е международен конкурс. И това беше Национален дворец на децата. И имах голяма чест да участвам в конкурса и да ходя да получам наградата. И чувствах се много добре. Нашият млади талантлив съгражданин, който паралелно с ученическите си постижения проявява и актьорския си талант, в конкурса бе награден с диплом, медал, книжки и 2 ваучера. Един от ваучерите е за участие в 14-тото издание на фестивала за медийно изкуство Арлекин, който ще се проведе от 12 до 16 юни в българския курорт Варна. Едната е да бъдем репортер и за това още мислим и имам някои идеи, които ми се мотат около главата и сигурно ще бъде, но още не съм смислил какво ще бъде. Втория е да идем на един от фестивалите за репортери, но той е град на море, Варна, и той ще бъде през лятото и ако имам могъщия, ще ходим. Младият автор с удоволствие прие нашата молба да изрецитира стихотворението си. Златна есен. Слънчев лъч през клони свети. Есента шепти в листа. Всеки полъх, всяка вечер. Нека носи мир в света. Лист по лист. Есента багри в злато. Меди кротък сън. Тишината нежно мами. И сън унася всеки звън. Скрит. Дъхът и бавно ще гасне. Зимата ще дойде пак, но сега слушам нейната песен, докато шепот тих не ни даде последен знак. Максим сподели, че тази награда е стимул за него да продължи да пише и че има намерение и по-нататък да участва в различни конкурси.